Здравейте, ето ни в новата серия. Днеска смятам да отида на едно кратко пътешествие за вълна. И ако още нещо намеря по пътя, примерно тия слузистите, както и ако, опа, ето, овца. И трябваше да се направя ножица, ама няма значение. Да, нещо. Ето още две овчички. Тук са високи планините. Ууу, колко много овци. Трябва да намеря, тук да търся високото. Знам, казаха ми, че четах във високото, че има една руда, която ми трябва много за форестрито. Гори ме преследва, бе. Гори ме преследва. Така. Се възстановят тия овце. Тази руда дали ще има така? Търси ми една синя руда. Която има по принцип на височина над 60. Според това, което ми казват, съм прочетах. Така, ще дойда тук, обаче ми се струва. Ще тук някъде мернах. И не беше... Въглища ми беше точно в тази руда. Къде е мастрилер? А и тук някъде видях мая. Или беше в Туили. Ще я потърсим и тази рода. Беше някъде и тук. Слязах между дървета да убия едни овци. Има... А, ето тук видях. Ето я. Ето тая синята. Дано да е това, което очаквам и търся. Точно това е. Апатит. На големи тумби има. Ето го. Това е родата. От това, това е родата. Това е. Да.
Колко я търси, не е истина, тя била до мене. В огромни количества пише, че има на блокове. Да. Ето, ето за това говорим. Ето сега вече може да се направи, може би, автоматичната ферма. Да. Ето тук тръгва играта вече. Точно това е. 3 стака. Много добре. Прави са хората, като казват, че над 60 лева. Бабачко и 15 вълна. Нека да оставим малко овчички. Мисията е страхотно изпълнена. Браво! Браво! В джетпака свършил. Добре, че не се прибих пак. Или отново. Много добре. Много, много, много добре. Сега ще ви покажа тук тръбите, които съм сложил, за да се прехвърля всичко. Всичко да отива в новата ни база. Да. Естествено, апатита ще остане тук за сега. Да. Тук ще така тъмно става. Нещо тос. Не ми се получава, така да се каже, добре. Сега тази вълна ще я сложим тук. Така. Зареждаме джетпака наново. И какво ще правим? Да, сега ще направим едно друго нещо. Пак ще отидем на едно изследване. Но въхто са пътит, как ма на кефи, че го взех и го намерих. Направо съм много щастлив. Колко съм обикалял за това нещо, не е искрено. Така. Сега. Пръчки. Къде оставих пръчките? Няма значение, ще направим. Сега с тия пръчки. Тия пръчки до никъде. Да. Ще направим. Следното. Та-дам! Толкова няма да обикалям. Толкова няма да обикалям. Ставяме вълната и пръчките. И отиваме да обикаляме. Оп, време за сън. Как? Всичко тъмно пък. Нали смениха времето вече? Крайно време. Да. Осемнайсет
Така. Взлитаме. Ние в какъв биом сме? Plains някакъв. Този биом Plains Forest. Които има. Аз къде си бях оставил нищицата, а? Нищицата, а, ето ги е. Те дали не са готови вече? Да видим до къде я докараха. Така, нещо... Май ми се струва, че са поспрели. Поспрели, не поспрели, поне има всякакви ресурси. Тос моя поубрал бая нещата. Тос е готов. Ето защо не работи? Вода ли е стигнал? Майка стигнат вода и спират нещо. Я не знам за кой да речи. Но нещо гнило. И кофе. Оцелил си тунел, голяма работа. Работи, бе. Опа, диаманти. А, сектирвай, късмет. Ух, бабачко. Ух, бабачко. Един, два, три. Три, три, кой ти ги да? Лично е малко. Редстони. Ох, още диамант. Боле. Май набарах тук злата мина. Слагам тук едно светлинка.
Опа, тук е едно гадюхче. Добре, че гръмна тук е. Тъпа наръчен едно. Дай, дай, златцето, дай, дай, дай. Така. Смятам да си ходим вече от тук. Дай, има много кола са прави в това каньона, но... Аха, стигна до бедро. Добре. Уп. Така. Интересно. Интересно. Ще оставим някои нещица тук, просто защото сега сме тръгнали за други работи. Те са хиляди крави, знам да ги прибияли. Чакам по принцип да се появи вечерта. Да се стъмни. Търса кошери пчели, които се виждат по-лесно вечер. Ето. Сега ще видите за какво иде реч. С тост уред, дед прилича на четка, се взимат пчелите. Ето ги. Ето ги. Ще пособирам малко пчели. Ми трябват, видях тикви. Това трябва да е тикви, да. Така. Ето, това дето свети е кошер. Дърчината. Това даже виждам. В нощно време кошерите се виждат. А защо не бягам по земята? Трябва да съм на нож против. Отко трябва да е кошер. Уу, два, три кошера. Ето. Да. Колко много кошери.
Тия са от зимния биом, естествено, кошери. Но ние ще ги помешаме с времето. Да. Тук какво смете? Моля, касаме тук между гадовете, да вземе пчелите или това. Браво! Отиваме в селището. Стреляш, гадина, а? Принцеса, дрони, имаме. Къде има? Майче тук насреща. А, ето тук. Вижда цена. Ето тук го виждам кошера. Въпросът е докъде ще не стигне джетпак. Да пробваме да бягаме. Свети, май трябва да си ходим към къщи вече. Нещо джетпака свършва. Какво свети тук? Съм слагал някакви лампи. Ще мога ли да прескочим байра с този джетпак? Дали можем да направим усъвършенстване от него? Не се знае. Стигнахме до вкъщи. Успяхме да стигнем. Така. Спим. Така. Пчелички. Тях ще им сложа отделен съндък за сега. Те трябва да се държат по принцип в по-друг съндък. Я да видим за пчелите. Какво беше? Би нещо? Не.
Уф, анализатор за пчели. Иска диаманти. Ние не че не намерихме. Не че не намерихме още 4. Да. А как се правиш този съндък за пчелите? Добре, не, няма значение. На първо време ще го оставим в обикновения, да не ме вземат място, после ще го мислим. Тук ще сложим и тия цветенца. Тия неща са много бързо свършат и тия. И тия тикви и тия са за това. Да. И така, мисията е, що годе успешна. За сега толкова. Следващия епизод повече.